Този уикенд съм с Leapmotor C10, което ме накара да се замисля кое си заслужава повече. Да си вземете чисто нов автомобил от среден клас или употребяван за една и съща цена. Нека вземем за пример Audi Q5 от 2022 година и този C10 от 2026 година. Leapmotor C10 – модерен, хибридно-електрически SUV с Range Extender технология, около 974 км общ пробег и софтуерни обновления. Audi Q5 е технология от преди почти десетилетие. Да, имаме Quattro, двойка турбо и около 252 конски сили, но инфотеймънта и асистиращите системи вече започват да изглеждат като стар iPhone. Leapmotor. 0 км. Никой не е седял на тази седалка и никой не е карал с това окачване по дупките в София. От друга страна, Audi-то, да, изглежда добре, но има доста повече километри и със сигурност няколко зимни сезона вече зад гърба си, което е проблем. Но нека не си кривим душата, защото Audi Q5 определено има скрити козове в джоба си, като име, престиж и история. В крайна сметка това е един модел, който е на пазара повече от 15 години, а този C10 е модел на едва една година. Така че по-скоро изборът опира до това. Дали ще изберете новото или познатото, ако парите са едни и същи.